Здравейте от къщи за гости Верниско. Тук що изпратихме една млада компания и трябва да се залаваме за чистене, защото след няколко часа идват новите посетители. Браво, били са комподжии. Ето колегата отива да оправя джакузито, да видим какво е положението и вътре. Сега ще разберем дали са били истински комподжии или просто тиктокъри. По мое време, като бехме млади, правихме штури купони. Така, кухнята. Да видим в какво състояние. Да, супер. Чашки, работи, да видим миялната заредена. Добре, добре. Да видим кафето. Кафето почти не са пили кафе. По-скоро са повече на пиенето са наблегали хората, което е разбираемо. О, добре. И парното работи, каминката. Супер е. Изглежда добре. Общо взето, да видим хладилника. Да, има някои работи. Ще се почисти. Стаите. Да видим тази стая. Да, трябва да смениме чершафи. И всичко изглежда добре. Общо взето нормално е. Да видим в банята. Да, банята задължително трябва да се измие. Всеки път чистиме и сифона от косми. Просмокачки се пускат. Ето тук дори има една просмокачка, пароструйки и всеки други работи. Да видим горе какво е състоянието. Ще трябва да проветрим малко и след това да загрееме. Да, всичко е нормално. Няма щети. Браво, дано да са изкарали добре хората. И добре. Залавяме се, защото след около 4 часа идват новите гости. Трябва да им е перфектно изчистено и съответно проветрено. И така, ще се включиме отново, вече след като изчистиме.